България е интересна дестинация за немския бизнес поради ред причини. По-ниски данъци, по-евтина енергия, неограничени възможности. Това сподели в предварителния ни разговор Иван Тихов, представител за България на най-голямата немска бизнес асоциация BVMV, основана в Германия. Вие гледате предаването Брандовете на България по ТВ1. Аз съм Мария Василева. Днес в предаването ще разберем защо, заради геополитическата ситуация, България става все по-интересна за германския бизнес. В студиото ни Иван Тихов ще сподели защо компании от Европа имат инвестиционни интереси към нашата страна и защо решават да оперират и изграждат бизнес модели точно тук, в колаборация с българския бизнес. И какъв е приносът на Тихов към популяризиране дейността на българските фирми в Германия. От 2007 година до днес нашия гост е помогнал на над 400 компании да създават устойчиви бизнес модели в Германия. Останете с нас до края, за да разберете защо брандовете на България имат не само потенциала, но и подкрепата в лицето на Иван Тихов. След този разговор компаниите ще имат възможност да разширят дейността си по най-ефективния начин и с минимални инвестиции да достигнат до нови хоризонти на широко обхватната немска икономика. Тихов бе участник в бизнес-фестивала Brand Galaxy Fest през миналата година, посветен на трансгранично сътрудничество между България и Германия. А тази година беше и почетен гост на престижния конкурс Втори годишни национални награди Бранд на България, организирани от ТВ1 България и предаването Брандовете на България. Защо според Иван Тихов златните години пред българската икономика предстоят, ще разберем сега. Здравейте и добре дошли в студиото на Брандовете на България, господин Тихов. Здравейте, госпожа Василева, и много се радвам за тази възможност днес да бъда тук при вас на Брандовете на България и малко да се поговорим за златните години на България. Нека да започнем нашия разговор с една така интересна, красива история за успеха. Какво не знаем за Иван Тихов? И защо вие решихте да се завърнете в България след толкова години принос към немската икономическа общност? Моята история започва в София. Аз съм роден в София, бях на детска градина тук, но след това тръгнах с майка си към Германия. И след като съм живял сега 32 години в Германия, реших преди 2 години да се върна в България. Аз от 2007 година имам една собствена фирма в Берлин, която се занимава с различни консултантски услуги и съм консултирал и помагал на много немски фирми. И точно преди 2 години моята асоциация, която се казва BVMV, на българите малко е трудно да го казват, се казва Bundesverband der Mittelständischen Wirtschaft, и ми предложиха да ставам репрезентант на тази асоциация за България. И аз реших, че това е една огромна и хубава възможност, че пътя към успеха винаги трябва да ходиш един път, който не масата го ходи. И аз знам, че последните години много българи са излезели от България, но аз правя сега точно обратното, че знам, успеха е винаги обратния път към нормалния път, така да се каже. И затова реших, след съм живял сега 32 години в Германия, да се върна в България. Но малко се извинявам за моя диалект, че честно аз в България никога съм бил на училище, никога съм бил и на университет. Да чета и да пиша на български се научих с моя дядо, с един вестник, и го питах: дядо, бе, тая буква каква е, каква е? Затова малко се извинявам за моя реч, така да се каже, че някакви думи на немски ги знам, но на български още ми липсват. Вашия български е изключително интересен и се личи, че така българската кръв във вас явно е основна движеща сила. Още повече, че вие от няколко години вече в България структурирате бизнес модели и помагате на българските брандове да растат на немски пазар. Разкажете ни с какво България като дестинация е интересна на немските компании, които решават да инвестират тук. Ами като цяло, ако погледнем в момента геополитическата ситуация, Германия има доста връзки към Китай, но немците фирми не искат да се бъдат толкова зависими от Китай и затова опитват да търсят сега варианти в Европа. И примерно продукция в Европа, основите в България са много хубави в момента като цяло. Както ви го казахте в началото, имаме ниски данъци, почти най-ниските в цяла Европа с 10%. Това е супер, че в Германия 35% примерно е
един от нормалните данъци, данък печалба, примерно. И с ниската енергия, която тук имаме, всичко, което е свързано с продукция, е много интересно. И сега в момента има доста немски фирми, които опитват да се издръпват от Китай и, примерно, се насочват към България заради основията, които ги имаме. И каквото не трябва да се забрави, че България не е толкова далече към немския пазар. Един камион, примерно, от България към Германия, 48 часа и стоката, де-факто, е в Германия. И това са много хубави основия, примерно, за продукцията. А смятате ли, че връзките между България и Германия в чисто икономическо отношение в последните години са малко позагубени, в последните 20 години, защото ние имаме традиции в търговията с Германия много-много преди това. И как виждате бъдещото ни сътрудничество, в кои сектори основно и кои са най-интересните сектори за немската икономика? Историята между Германия и България е много дълга. Примерно в сфера на бизнеса. Точно преди 100 години имаше една много голяма връзка между Германия и България. Последните 20 години малко е замразил, така да се каже, но моята задача е точно това замразение да го натопля, така да го накажа, и да свържа немски фирми и с български фирми. От едната страна да помагам на немските фирми да инвестират в България или да купуват стоки от България и да ги принасят към немския пазар, но също така и обратно на български фирми, които имат интерес да инвестират към Германия или да си продават стоките към Германия, да помагам като мощче между двете държави да стане по-силно отношение. Че аз мисля, от гледна точка на културата, на менталитета, има доста неща, които много хубаво се пасват между тези двете държави. И аз това много ми е на сърце да свърза и двете държави, и бизнеса. И хубавото на моята работа е, че има две страни, ако имат полза от мене, тогава и аз печеля и това е хубавото на моята работа. Нека да погледнем и от другата страна, да начертаем един чисто стратегически търговски процес, как се случват в конкретика нещата при износ на български стоки към Германия и с какво вие и вашата асоциация би подкрепила българския производител, да речем, в неговия път до немския пазар. Неговия път до немския пазар ние първо го подкрепваме със знания, че аз имах вече контакт с доста българи, които мислят само с пари могат да достъпят към немския пазар. Но не е така. Трябва да се знае как работи немската икономика. И в Германия има много неща, които са много наредени. И това трябва да се знае. Дългосрочно планиране. Как те се прави с документите, с разрешенията. И затова от едната страна помагаме с консултация. Консултираме хора, даваме на тях точната информация. Но също така можем и да помагаме да намерят точно тяхния контакт, който те имат. И там вече моята асоциация може да помогне, че ние имаме примерно 350 офиса в цяла Германия, където имаме един офис от нашата асоциация. И ако сега, примерно, една българска фирма има интерес към един специален регион в Германия, аз мога директно да се свърза с човека, който е в този регион и да го питам дали има правилните фирми, да ги свържим единия с другия. И ако се случва това, тогава първата стъпка винаги е една онлайн конференция, заради сега този свят, в който живеем, нещата стават много по-бързи. Една онлайн конференция, запознават се, виждат ли има възможност да се работи и следващата стъпка българин отива към Германия или германската фирма или германския предприемач отвидва към България. А в договорно отношение вашата асоциация съдейства ли да изготви всички юридически документи, които са свързани с цялото това трансгранично сътрудничество или по-скоро самия производител се ангажира да премине сам този път? Самия производител минава този път, но също така му помагаме с ресурси и с правилните хора. Аз познавам много юристи, консултанти по всякакви сфери дали живеят в Германия и аз мога да го свърза с правилния човек, който накрая ще му свърши работата както трябва и за нормални основия, така да го кажем. А свързано ли е с заплащане за тези консултации, които вие извършвате от вашата компания? Първият разговор е безплатен.
И след това много зависи за какво става въпрос, но ще има и разходи за консултация. Ще има разход за консултация. Да. Това е важно за нашите зрители, брандовете на България, които ни гледат в момента. Нека да се върнем един въпрос малко по-рано. За нашите зрители смятам, че ще бъде много важно. Кои са секторите икономически, които имат най-голям потенциал бързо и лесно да излязат на немски пазар, според теб? Ами, всичко, което е свързано с, примерно, продукция, някакви части, нещо, което на немски се казва Schließung der Lieferkette, на български да го привеждам, да си затвори кетата на продукцията, че, примерно, една кола, примерно, има нужда на какви ли не части. И в Германия има какви ли не нужди на части, но това може да е от метал, това може да е от какви ли не материали, но също така и земеделието е нещо, което в България е много силно и немския пазар де-факто има нужда на такава хубава българска продукция и затова като цяло може да се каже всякаква стока, която може да допълва нуждите на немския пазар. А има ли специфични изисквания за транспорт или за срокове или за технологични изисквания при производството, на които българските компании би трябвало да отговарят или да си покрият някаква сертификация? Важно ли е това и в какви срокове? Това е много важно. Примерно TÜV или някаква ISO сертификация. В Германия, ако няма примерно TÜV или няма ISO сертификация, много сложно е с някакви стоки или с някакви продукти. Сега, примерно, преди няколко седмици имах точно едно такова запитване. Намерихме в България правилния продукт, но липсваше точно този TÜV сертификат и накрая за това не стане сделката, че липсва на този сертификат. Затова в Германия много се гледа точно тези сертификати или да стоката да е качествена, да е одобрена. Сега нещо, което много помага, че сме в Европейски съюз. И това много помага, че нещата стават доста по-бързи, нямаме нужда на много така документи. Ако сега, примерно, стока от Турция отива към Германия, е доста сложно, че не е в Европейски съюз, но все пак трябва много да се гледа правилните сертификати, дали е сега една ISO сертифициране, дали е едно TÜV сертифициране, много зависи и в немския пазар много гледат това. А да се върнем отново с фокус върху брандовете на България. Има ли изискване от гледна точка не само на продукта в опаковката, ако говорим за производство, но бранда да бъде регистриран като търговска марка за Европейски съюз, да има някаква история тази регистрация? Важно ли е за немските партньори? Ами, бих казал средно сега. Винаги това е важно да е регистрирано, да има хубав маркетинг, да се каже, хубава история. Сега къде е, какво е, как регистрирано едното, но историята на стоката или визията на продукта, към къде иска да отида, какво качество, какво помага стоката. Аз бих казал, визията е нещо, което е много важно, което трябва да се изработи и да се влезе след това с една специална комуникативна стратегия, да може и да се продава на пазара. А какво е вашето наблюдение и във връзка с това немски компании да произвеждат техни брандове в наши фабрики? Има ли такъв тренд? Има го този тренд, доста, да го казвам честно. И аз ще работя да го има все повече и все повече. Сега, примерно, в момента имам точно един такъв проект, който нямам право да казвам за каква фирма става въпрос. И най-вероятно утре, Боже, би сте се реши дали сте стане или не, но там точно е подобна, каквото вие ми питахте. Интересното е, че тази фирма има продукция в Китай, но иска да излиза от Китай, иска да е made in EU, продукция да е в Европа, че все пак и това е някакъв бранд, продукция в Европа вече и това става все по-ценно и по-ценно. И те де-факто искат точно тяхното производство да го направят тук в България и това ще бъде, ще отвори нови работни места, нови данъци и аз мисля това ще бъде нещо много хубаво, ако ще стане, но накрая всичко и малко зависи от икономическите неща. И една трудност, която виждам, че България не може да конкурира с цените на Китай.
но все пак за производството трябва някакси сметката да излиза. И там малко трябва да се каже, много трябва да се смята и да го казвам честно, там вече са за 1 цент може цялата сделка да стане или да не стане. И... Но вашата роля при всички случаи е медиаторска и в такива сделки тя е ключова за да се случат по най-бърз и ефективен начин за двете страни, доколкото става ясно. Ами, моята роля е медиаторска, но и консултантска. И че аз де-факто консултирам и двете фирми, но също така и привеждам понякога, правя медиация, консултирам ги, свързвам ги и опитвам за двете страни най-доброто да се изгодни, че ако успея на двете страни да помогна и те да имат полза от цялата сделка, и тогава и за мен се отварят нещата. Изключително интересно впечатление направи едно ваше изказване по миналата година по време на форума за трансгранично сътрудничество Brand Galaxy Fest, когато вие на сцената споменахте, че искрено вярвате, че златните години пред българската икономика предстоят и партньорствата с немската организация, немските предприятия, колаборации в тази посока са изключително важни, за да се случи това бързо. Разкажете повече за тази златна среда, която цялата икономическа общност на България се надява да стиди скоро. Първо да казвам нещо, че все пак съм живял 32 години в Германия. България е една много хубава държава. Природата е прекрасна, планините или морето. Има много неща, които са чудесни и тук. Единственото, което може би още има потенциал да се одобри, е ситуацията, като гледаме работата, заплащането, основията. И затова златните години на България, за мен хем хората да имат по-добри възможности да работят, хем да имат по-добри възможности заплата и да получават. И точно това е свързано с инвестиции, че ако влизат нови инвестиции в държавата, се отварят нови фирми, нови възможности. Първо държавата печели от фирмите, хората печелят от това. И като имаш едно хубаво работно място, където си доволен и понеделник сутринта се радваш, както аз днес понеделник сутринта се радвах да дойда тук на това предаване, човека, който работи сутринта, понеделник, и той да се радва да ходи на работа, че всичко е така добре и добре за него, да. Можем ли така да обобщим, че всъщност дори малките предприятия в България могат да покрият на пълен капацитет производствените си мощности във връзка с няколко партньорства, осъществени в наша среда? По този начин няма да има липса на производствен процес и загуба на енергия. Тотално. И аз бих казал, точно това е един потенциал, който го виждам. Че аз съм бил в различни фирми вече в България. Аз съм погледнал по различни производства и примерно те имат една смяна, работят 8 часа. Но в тяхната фабрика може да се работи 24 часа. Само трябва да има достатъчно поръчки. И всичките предприемачи, които съм срещнал вече, имат желание да се увеличат тяхния капацитет. И точно това го виждам. От едната страна имаме тук ресурси в България, които още не са на 100%, но другата страна виждам в Германия, че там има много неща, които вече са на лимита и на тях му трябва някъде друга да стане тази продукция. И за следващите години да ви го казвам, че точно имахме сега едно събитие от моята асоциация в Лайпциг, откъдето идвам. И там казаха, че следващите години 6 милиона немци ще излизат от пазара на работа. Но работа си остане и някой трябва или може да я направи. И аз виждам и вярвам, че точно това е някаква възможност. И тук са България, които точно продуктите тук да се направи или капацитетите, които ги имаме в България, да се изпълняват като цяло и да се увеличи ресурса и това ще бъде полза за всички. Тази посока, без да влизаме много в детайли, но политическата ситуация влияе ли на този тип икономически отношения или те са независими от политическата обстановка към момента и каква е вашата визия? Повлияе малко. Сега, че сме в Европа и в НАТО, това дава на немския инвеститор някаква сигурност. Повечето германци не знаят, че имахме толкова много избори последните 2 години. Те въобще тази информация нямат.
Сега, като питат мен, ясно ти отговарям и разказвам. Много зависи за какъв бизнес става въпрос. Ако е, примерно, бизнес свързано с IT, с технология или цялата работа минава чрез интернет, не е много така за тях важно. Но все пак питат за дали е, политическата ситуация е стабилна. Аз много желая за следващите години напред да имаме по-стабилна ситуация тук в България, свързано с политиката, че това ще привлича още повече хора, че като казва, добре, ако държавата е стабилна, решенията могат да бъдат вземени стабилни, тогава е по-някакси по-сигурно. Ако нещо свързано с документи или разрешение, тогава вече започва да става друго. Сега, примерно, това мога, мисля, да го разкажа. Опитвахме да направим една фабрика за водород в България, но накрая немският предприемач, който е собственик на няколко такива фабрики в Германия, в Португалия, накрая реши да не прави тази стъпка, още да не направи, защо? Че липсва в България, примерно, субсидии точно за този бранш. Да се произвежда водород, в Германия има субсидии. Затова там е в момента по-изгодно да произвеждаш водород от в България. Но ако дойде ново правителство, и аз знам, че има идеи и там да се направят някакви програми. Новото правителство реши да субвенционира водорода, тогава имаме и шанс, примерно, една фабрика с водород и да се направи в България. И така вървим към финала на нашия разговор. Каква е вашата оценка в най-краткосрочни времеви диапазони? Какво да очакваме като нови проекти между България и Германия спрямо опита на вашата асоциация и вашия личен? Ами, примерно, аз като бях сега в Германия, срещнах една репрезентантка от моята асоциация и тя ми каза, ами аз имам една фирма, която иска да отива в момента към Словения. Но България може ли в България да дойде? Аз казах да, със сигурност може. И аз дадох на нея информацията, че те това не го знаеха. И първо, моята задача е в немските фирми да разказвам какви хубави условия имаме тук в България, че аз знам, че немският бизнес има нужда да работи заедно с българския. И сега производство, финтек индустрия, IT индустрия, замеделието, това са примерно и всичко, което свързано е с имоти, но фотоволтични, енергия, пазара на енергия. Това са сфери, които аз мисля, че ще растат следващите години в България и там има голямен, огромен потенциал. Благодаря ви много за това гостуване, че бяхте част от предаването Брандовете на България. На нашите зрители пожелаваме, освен здраве, съвсем скоро да станем свидетели и на златното икономическо чудо в България, свързано с трансграничните ни сътрудничества, не само с Германия, с Европа, Азия, Африка и колкото можем да достигаме по-бързо и лесно до нови пазари, за да могат българските брандове да набират тази скорост и енергия, които заслужават. Останете с нас, гледайте ни отново следващия петък, 19:30 часа, предаването Брандовете на България. Аз съм Мария Василева.